Стоп! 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 Днес с вас ще планираме вашият 18-ти рожден ден. Готови? Старт! Училище за пример ни помогна да промениме мисленето си за това как би изглеждал един час. Защото искахме промяна. Искахме промяна за нас като учители, за колегите, за учениците. Поколението е различно и трябва да правим по-привлекателни, по-интересни уроци, да бъдат насочени по-към реалния живот. Ние провеждахме стандартните часове. Първоначално бяха доста свити, когато имахме в началото или в края на часовете някакви рефлексии от рода на как се чувствате сега в часа, каква обратна връзка бихте дали на нас като учители. В началото имахме много големи съпротиви от учениците. Те отказваха да работят в групи, искаха да работят индивидуално, но след това вече сами си търсят работата по групи. Поначално беше малко странно, тъй като не бяхме свикнали да зависим един от друг, докато работим заедно, но в последствие наистина съзнахме колко е важно и колко ни помага това. С времето се научихме да се изслушваме, да си помагаме взаимно. Аз лично се научих повече да уважавам мнението на другите и да ценя различните идеи. Тогава, че съм част от екипа, научавам доста от своите съученици. Много бързо минават часовете тогава. В същото време всеки си изказва своето мнение. Програмата Училище за пример ни даде един голям набор от инструменти, с които да работиме по-структурирано и по-екипно. Всички колеги наистина с въодушевление работиха. Това, което им даваше сила да продължат напред, това бяха резултатите на учениците. И може би едно от най-важните неща, поне за мен, много ценно беше това да си дадем сметка колко е важно в училище да има една сигурна и безопасна среда за учениците. Те не се страхуват тогава да задават въпроси, не се страхуват да грешат, не се страхуват да се предизвикват. Чрез програмата успяхме да обменим много практика с колеги. Освен в нашето училище, така отворихме класните си стаи. Играта се нарича Пулс. С вас сме играли. Целта на играта е да видим колко сме концентрирани, така че аз пускам пулса или от дясна, или от лява страна. Съответно, ти ще предадеш на Ипек ти на Ева и така нататък. Пулса трябва да се върне обратно към мен. В лицето на менторската подкрепа, наш ментор беше Ангелина Джурова, един прекрасен човек. Тя ни подкрепеше през цялото време, мотивираше ни, даваше ни много полезни насоки. Разговорите преминаваха и минаваха по много спокойно. Нямаше нужда от притеснение. Тя махна границата още в самото начало, бариерата, която може да имаме към външен човек. Промяна след първата година видяхме в учениците, това бяха по-мотивирани да посещават учебни часове, да не отсъстват толкова много. Започнаха да работят по-усърдно, по-мотивирано. Започнаха сами да търсят решения на някои проблеми, да експериментират. Спокойно мога да кажа, че като цяло станаха и по-щастливи. Забелязах, че часовете станаха по-интересни, по-практични, защото не слушаме само теория, говорим за примери от живота. Често учителите ни включват вече и в самото учене, което е по-интересно, като ни питат за нашето мнение, за това да можем да мислиме сами в определени ситуации. Пред мен е стоял винаги въпроса да покажа на всеки ученик, че математиката е за всеки. Можем във всяко дете да намерим добрите му страни, да му дадем поле за изява. И така се роди идеята за една извънкласна форма – екоматематика. Тя съчетава в себе си, освен математика, всички природни науки, химия, физика, биология, изкуства, гражданско образование. Изследвахме въглеродния отпечатък, собствения на семейството.
Да, в часовете има повече практически задачи и работи с технологии и когато учителите ни включват една идея по-активно в тях, уроците се стават по-хубави, по-лесни, интересни, забавни. Да, стараят се повече да е самият час да протича по-динамично, да не е само да седим и да си разкажат урока. Какво бихте казала на колеги, които не се осмеляват да кандидатстват за програмата? Бих казала да не се страхуват. Програмата е истинска подкрепа, а не просто обучение. Тя дава време, менторство и общност. След участието ни в програмата, само плюсове мога да кажа от програмата.